Скъпи приятели, в четвъртък ви съобщихме, че сме номинирани за наградата Човек на годината на Български хелзински комитет за кампанията ни за зоополицията. Тогава ви обещахме, че ще оттеглим кандидатурата си, ако в класацията остане номинацията на осъдения за убийство на български гражданин Джок Пол Фриман. С нас се свързаха приятели на убитите от него момче. Нека да видим защо. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Бой Вакенов. Защо се обърхте към господаря на ефира? Здравейте, обърнахме се към вас по повод номинацията на Български хелзински комитет за наградите Човек на годината, номинацията на Джок Пол Фриман, който преди 7 години, почти 8, уби наш приятел. И в момента ефективно излежава своята присъда, която е 20 години лишаване от свобода за неговото убийство и опит за убийство на друг наш приятел. Възмутени от тази номинация, ние, приятелите и близките на Андрей, решихме да подпишем петиция, с която да помолим Хелзинския комитет да оттегли тази абсурдна номинация. В следствие на широкия обществен интерес. Това, и отзвук, което, да. И отзвук, това, което направи председател на Хелзинския комитет, е, че просто замени номинацията на Джок Пол Фриман с номинация на неправителствената организация, на която той е председател. Българския Хелзински комитет е регистрирал това сдружение, на което към днешна дата Джок Пол Фриман е председател. Другото, което е, че за нас има абсолютен конфликт на интереси, тъй като председателя на Българския хелзински комитет, господин Кънев, е защитник на Джок Пол Фриман в съда в Страсбург. Той винаги може да изтъкне за доброто поведение и да като плюс за него този приз и тази номинация за Човек на годината. Аз искам да благодаря на господаря на ефира за подкрепата от името на от името на всички приятели и близки, защото всяка една такава подкрепа за нас наистина значи много. Благодарим ви, че оттеглихте вашата номинация и също така бихме искали да призовем всички хора, които са номинирани, да последват вашия пример. За господаря на ефира, това съм аз, Бой Вакенов. Сега, премахването на името на Пол Фриман от заглавието на номинацията, само за да се успокоят страстите, за нас не е решение. Факта, че неговата организация продължава да стои редом до хора, които спасяват животи и се бори с тях за титлата Човек на годината, е меко казано неуместен. Разбира се, че правата на затворниците трябва да бъдат защитавани, но организация, представлявана от осъден за убийство, не може да бъде Човек на годината, поне според нас. Затова най-любезно призоваваме за втори път нашата номинация да бъде оттеглена. Въпреки това, скъпи приятели, въпреки това ще дадем своя глас за два светли примера, които според нас заслужават тази титла. Единият е кандидатурата на Свилен Чешмеджиев, който се е посветил на опазването на защитените видове птици и обучаването на млади хора да правят същото. Аплодисменти за него. Втората, господин Василев. Втората номинация, за която ще гласуваме, е за доброволците в проект Бежанци, които безкорисно отделят време и средства, за да помагат на хората, бягащи от войната, и според нас са пример за истинско гражданско общество. Аплодисменти.